Какво става, хора, аз съм Петко, днес ще имам въпроси и отговори, та нека да започваме. Първият въпрос от Филип Колев и той е какво ще се получи, ако смесиш ляв бъбрек с табела по твой избор. Може би това. Вторият въпрос е от Тодор Димов и той е би ли опитал домати с шоколад? Ако се наложи. Следващия въпрос е от Миното Христова и той е какво ще направиш, ако се събудиш на друга планета без живот. Първото нещо, ще направя е ще търся манджа, пък ако няма манджа, ще умра. Вторият въпрос от нея е какво ще направиш, ако всички от компанията са безследно изчезнали и убити. Ще стана илюминат. Пък те уж не знаят всичко, ще разбера кой ги е убил и после го убивам аз. Следващия въпрос от Камелия Мадърс, той е риба с лютеница или риба с пастет. Лютеница с пастет. Следващия въпрос е от Макс Харди и той е какво е най-ценното нещо в моят живот и какво е най-ценното нещо в живота. Ще отговоря на двата въпроса с един и същ отговор. Мисля, че най-ценното е приятелите, семейството. Да. Следващия въпрос е от Мирослав Георгиев и той е защо когато батериите на дистанционното не се изхабяват, ние започваме да натискаме копчетата по-силно. Защото хората сме глупави създания и мислям, че когато използваме насилие, нещата ще се оправят. Следващия въпрос е от Веселина Янакиева и той е какво освен мен ти липсва в София. Макдоналдс. Следващия въпрос от Грита Донева. Какъв искаш да станеш като пораснеш голям и защо? Искам да стана дюар. Последният въпрос е от Петър Ловринов и той е били изхвърлил нещо, към което си привързан, ако знаеш, че се отразява зле. Да, щом се налага. Това беше от мен, хора. Ако този клип ви е харесал, дайте палец нагоре, абонирайте за мен в YouTube, последете ме в Instagram, Ялски Фем, харесайте и моята Facebook страница. Дано ви е харесал, чао!